Всички мразим доставчика си на ток. Свързваме го или с високи сметки в най-лошия случай, или просто с включване и изключване на лампи в най-добрия. EVN е доставчик на ток и иска хората да не го мразят. Свързахме се с всички жители на тази сграда и ги помолихме за малко помощ. Малка корекция, ако може да направим в схемата. Здравейте, още няколко апартамента станаха. Идвам за едни корекции, ако може да направим. Това е Сашо. Той е с Катя от 8 години. Сашо покани Катя да се снима в измислена реклама. След няколко стени на ходене напред-назад, я покани да седне пред сградата. И тогава хората свършиха тяхната част. С включване и изключване на лампите, една по една, те изобразиха буквите на думите «Омъжи се за мен». За да стигнем до Сашо, трябваше да измислим кастинг механизъм, който да ни свърже с мъж, готов да предложи на любимата си. За целта направихме банер, който позиционирахме в сайтове за годежни пръстени. Той таргетираше само мъже от Пловдив и изобразяваше най-големия им страх – отказ. Програмирахме го така, че когато кликнеш на него, да се отваря имейл агент с готов текст и получава. Катя каза да. Обикновено това, което един доставчик на ток прави, остава незабелязано. Показахме по прост и мил начин какво всъщност правим в EVN. Даваме светлина на хората.